Искаш някой път да направим едно предизвикателство? Как Това ще е много може? добре. А за клип, ай. Да стоим, А виж сега, да стоим ако това само за клипче, ако това на клипче, влака. виж сега, ако това клипче събере, например, 20 харесвания, правим предизвикателство. Съгласен ли си? То- На 1000 последователя правя най-големия гивъй, който съм правил и ще имам саппорта Creator код. Имам рейлгън за първо оръжие. Имам рейлгън за първо оръжие. Радвам се. Не, брат, тия много ме изнервиха преди малко. Имаме врат. Най-вече то врат. Не, той е добър, брат, той е добър, признавам си го. Знам, да, той си е добър на играта, врат, ама много токсик. Аре бе, брат. Колко са? Двама. Абе, ние на ранкет ли сме, брат? Да. Оф, майка. Дай, брат, наспами го. Ето тук е, брат. Ето тук има един. Аз сектор си пали го, брат. Да. Аз сектор. И после лата ми говорете, че tu има най-хубави лут. И после лата ми говорете, че катаната не е опи, брат. Да. И ти знаеш, че майче и двамата беха елит. Да бъда, бе. Той аз съм надарил на револут, ама на револут. На револут. Кивчо е Unreal на Revolt, Zero Build, Battle Royale, OG-то. Той е вчуя на всяката. Не, само на Rocket Racing и на още едно нямаше. Тия брат, не бе, аз тия Rocket Racing не ги броя. Ти брат, че е много досадно да ставаш на Rocket Racing, брат. Баш не толкова трудно само това ще кажа. Да, ама според мен има много по-яки неща. Възможно е. Само защото честно не мога да намеря. Аз как ги си пак двамата с тази катана. Да бе, бати. Между другото, аз последния, виж, единия, нали го оставих на едно, другия му скочих, оставих и него на едно, убих го с катаната, единия, и после другия Elite Agent го убих с помпа. Ма като цяло съм си го убил с катана, брат, защото аз пича му набих около 160 с катана, брат. Това някакъв чест. Импулски, брат, аз нямам импулски направо. Да прости импулски? Аз пак импулски. Брат, вече не мога да говоря от нерви. Не, брат, просто спирам да споря с хора, брат, и така. Добре. Чакай, че... Ако те ми казват нещо, аз ще кажа. Бяло. Вземи. Не, бе. Окей. Керачен. Не знам. Нямам патрони за това обаче. Тенкс, ама... Дай към влакчето. Влака. Нали зелени маската? Аз няма да го стигна, май. Ще стигнеш споко. Не, много е надалеч, брат, няма да стигнеш, май. Вътре съм. Там съм. Знаеш ли това? Тук има моторчик, аз ще го прескачам. Имам идея. Към кой град отива? То там се спре. Аз направо ще го пресрещна там. Някаква пилядеш ме видяла. Ето тук съм. Работнаха. А тук са бят. Малко.
О, с катаната на една. Де. Найс. Къде е другия? Отстрани е там. Къде? Май тук до нас имаше още един. Абе, ако го виждаш, къде стреля. Ти се качи на това ли? На влака? Yes, ама. Ще съм. Тъй къде. И аз съм Ме стреля. минус 43 на това да се И стреля. златото падна. И на къде отиваме сега? Ева, тук слизай. Чакай, че не го хванах. Само, че нямам много хубава рамка. Аре, да. Ех, че го Там? мисля. Да. Как го мисля? На едно? Брат, на едно. Може ли си малко това? Чай, че малко. О, 90. ти ме настайка на едно, брат. Е, там. Оха. Внимай, тя много хитват. 90. На те дет много хитват. И аз ще отида само да взема голд. Хилова, да. Ясно. Аз направо пускам такова. Да. Ти знаеш как мама сега хотела. И те хилват. Тъпичко. Не, ела да се хилнеш. Да си просто. Да си хил ги пуснем. Мама. Или да. Много хитват. Стискаш зъби, брат. Тако се. Ау, тя не се лъж. Добре съм. Може ние да сме по-добре, ако сме. Да, минус 70 на двамата. Те са двама, брат, аз си мислех, че е един. Но ти са един. Аз си мислех, че е един, брат. Тъпичко. Сега колко ще дигне? Прям под 5. Еми, Алекс, не знам, аз ще спирам. Той. Алекс. Алекс. Аз спирам. После пак ще цъкаме. Нали? Кога? Не знам. Ти към колко? След 5 часа искаш? 5 часа. 8. Не знам. Колко ще се събуда. Хурач. Брат, аз ще извънна. Окей, брат. Няма проблем. Аз ще си обработвам видеото там. Окей. Ай.